Господин Паргов, три безответни мача за отбора на Локомотив София, без да допусне поражение. Завърши първи отбора в групата. Всъщност, докъде можем да вярваме в амбициите, докъде можем да вярваме в този оптимизъм, който футболистите породиха? Децата за първа година до сега имах щастие от три пъти да доведа български дечица. Това е отборът, който заедно с треньорите се представят най-добре. За първи път завършваме първи в групата. Страхотен успех. Но аз не мисля, че това е най-важното. Изживяването, емоциите, тръпката, която тия деца имат, ще им остане години наред. Радостен съм, че пак казвам, благодарение на хората от такта, ви успяваме да създадем толкова незабравими емоции на толкова много деца в България, което за мен е най-важното. Факт е, че със сигурност тези деца сега научават изключително много благодарение на този турнир Gothia Cup, който те са тук в Швеция да играят, благодарение наистина на спонсорите на отбора, но всъщност какво можем да извлечем като поука изобщо за български футбол? Вие какво бихте извлекли сам за себе си като поука от тук? Безценен опит и за мен, и за треньорите, и за дечицата. Страхотна организация. Трудно може да се опише, ако човек не е идвал. Виждате, над 1700 отбора играят на прекрасни терени. Невероятна организация. Имаме една идея с господин Беркович. Създали сме фондация на негово име. Искаме от следващата година да почнем да правим нещо подобно, което ще бъде в изключителна полза на футбола в България, но това е в процес на проучване. Така ли, че нещо, от което сме се нели, ние винаги сме го изпълнили. Тази година той ми беше поставил цел да излеземе първи в групата. Ние го изпълнихме, така че, пак казвам, тази година само и положителните емоции са повече. Вече половин година сте партньори с Актавис за възраждането на школата на Локомотив. Какво успяхте да свършите до този момент? Това, което обещахме, ние го изпълнихме на 100%. Казвам го с голяма нотка гордост в думите си. Обещахме да подобриме базата, която беше в окаяно състояние. Вие бяхте и на откриването, видяхте, премиера също ни похвали. Обещах да доведа децата на Gothia турнира. Те дефилираха втори пред всички нации. Всичко, което сме поели като ангажимент, сме го изпълнили чи и повече, но ни предстои още много работа. Тепърва трябва да селектираме треньорите, да получават децата ни адекватно обучение. Имаме много работа, но аз мисля, че заедно с Иван и с хора като Актавис зад гърба сме на прав път.